След като говорихме за спорта във втората част с Донислав Донев, сега ще продължим да говорим за спорт. Уважаеми зрители, при нас е Тони Липошлиев. Здрасти, Тони. Здрасти. Много се радваме, че си тук. Благодаря за поканата. Добре заварил. Нямам възможност да го представя в най-добрата му светлина, защото те са много неща, които прави. Главно се занимава с калистеника. Да, тренировки със собственото тегло. Калистеника, да. Набира се по-голяма популярност, между другото. Ами набира последните 10-12 години, може би набира популярност. Да. Въпреки, че може би в началото имаше така голям пик, след което може би някакъв спад, но нивото се разви до доста голяма степен вече. И ние тук имаме силни представители. Имаме най-добрите, имаме момчета, които световни титли имат дори. Просто не се популяризира толкова в медиите това нещо. Значи от тук почваме да популяризираме, защото ние трябва да дадем глас. Именно, да. Ще помогна да давате Тони, защото аз имам същата фанелка по принцип. Но добре, че няма облекох. Добре, че няма облекох днеска. Ще трябва явно доста с калистеника и аз да се позанимавам така да... Задължително ще покажем някои упражнения, движения и така нататък. Супер. Сред кого виждаш така най-голям интерес? Юноши, млади момчета, млади дами? Да, предимно сред децата. Деца още? Деца и младото поколение някъде до 20-22-3 години. И може би вече след това, вече като ги хване живота, спира да тренират, поради обстоятелствата. То не е конкретно за твоя спорт, по принцип спорта малко минава. Точно така, защото няма развитие. Като повечето спортове в България. Знаеш ли кога аз чух за първи път за калистениката, когато твой колега участваше в... Сега ще кажа в кой формат? В игри на волята ли беше Гого? Гого. В игри на волята беше, нали? Тогава се заговори. Той също е шампион, рекордьор. Те цял отбор имаха, който се състезаваха в чужбина, имат първо място по отборни представители по калистеника. То какво е там състезанието? Какво представлява ли? Физика, Ами то е съчетание, комплекс от статични, динамични, фристайл движения, които са, Като танц нещо или? Води, така го казват като танц, но всъщност не е точно танц. В смисъл акробатични движения, така да го наречем, Нещо като микс между акробатика, гимнастика и... Аз пък знаеш, кога за първи път чух за калистеника? Кога? Много давно. От Тони, защото заедно участвахме. Доста хора не знаят, но все повече се запознават с този спорт и аз гледам да го популяризирам, защото работя в фитнес средите и основно, което споменаваме, калистениката. И аз тренирам по този метод на тренировки. Но ти като инструктор, примерно, идвам при теб и казвам: Тони, дай да махнем корема, да поправим това. Ти казваш, има едно направление, еди какво си? Точно така, има тренировки със собствено тегло, но те не са за абсолютно всеки. Има си някаква база, която да стартираш, примерно, с тежести. Тук и мои снимки сте сложили? Или... Ето го и Пламен, специално искам да го поздравя от тук. Ще го поздравя, и мога да разкажа как се случиха нещата. Това е от събитието, което правихме 12 часа набирания и кофички. 12 часа? Не спряхте ли? 12 часа събитието основно организира Пламен, благодаря за което, в село Тръстеник до Русе. Идеята беше да се предизвикаме с нещо такова. Аз, понеже съм правил предизвикателства тип по-дълги 12 часови и така нататък в други сфери. Тук с княгинята виждаме тренировка. Точно с княгинята в залата, където работя. И понеже аз съм обичал да правя такива предизвикателства и решихме да направим това въпросното предизвикателство, набиране и кофички. В рамките на 12 часа направихме 10 560 повторения, мисля, че беше. Аз мисля, че в живота си до сега не съм направил толкова. Като на човек 5280. Така ги разпределихте по-рано. Тези 12 часа, то примерно някакво време правиш, малко почиваш, или... Значи на минута, всяка минута имаме почивка по... В смисъл, всяка минута правиме, примерно 20 секунди правиме, 40 почиваме. И това е непрекъснато. Нон-стоп, И на всеки час имахме по 2-3 минути почивка. Вода пили? Пиеме вода, И основно се хранихме с гелове и такива... Набързо изискваш нещо? Да, защото твърда храна, то няма как да приемаш, тъй като нямаш време за почивка, нямаш време да усвоиш, нямаш време да издъвчеш, защото ти постоянно си или на лоста, или на успоредката. Аз направо не мога да си го представя. 20 секунди работа, 40 секунди почивка. И вече в последствие, почивката беше по-малка, тъй като бяхме изморени и имахме нужда да... Да не се успиваш прекалено много. И ни беше примерно 30 на 30 на финала и другото, което беше много голям проблем, примерно след 5-6 час, че ръцете до такава степен вече ни се протриха от лоста, че ние едва го хващахме. Ние едва го хващахме. Такава беше болката. Нямаш ли ръка? Имахме гъби, знаехме го, понеже
имат... Си го опитвал вече? Не, гледали сме в интернет, има предизвикателство само за набирания в рамките на 12 и 24 часа и ние искаме да направим нещо по-различно и затова беше набиране и кофички. И взехме гъби, такива... Да, мекотяващи. Точно така, мекотяващи. И може би на втория, третия час започнахме да ги използваме с цел, нали, когато да не вече се получават. почва. Да, защото може би ако бяхме без тях, със сигурност щяхме да фалираме и нямаше да успеем да изпълним. Не, сигурно. А добре, Тони, това някъде така забеляза ли се в световните среди, в европейските? В световните не, в България се забеляза. Ние още преди да направим събитието го разпространихме в интернет. В деня на събитието Нова телевизия ни отрази на живо. Да. И общо взето това. И сега дето вие ме каните, и тук там от един-два подкаста имам покана, но още не съм отишъл. Да. Надявам се в скоро време и там да отида, нали, да разкажа. Ами да, нека да се чуе. Нека да популяризира, разбира се. Аз съм сигурен, че като ти, защото вие няма да спрете до тук. Не, вероятно... със сигурност не. Да. Имаме постоянно предизвикателства, мислиме някакви варианти. Идеята е сега, че да кандидатстваме за Гинес, още не сме кандидатствали. Да. Трябва да се изпрати клипа, заплаща се някаква основна такса, мисля, че от $5. Пламен е по-запознат с това нещо. Да. И, нали, и кандидатстваме и в зависимост от това, те ще ни добрат. Те имат някакъв норматив, мисля, че 1, 6, 12 и 24 часа. Да. Ние имаме 12 часа и сме го записали лайв в YouTube, го има цялото това нещо. Тоест това е достатъчно доказателство, не е нужно някакъв съдия от Гинес, примерно по принцип мисля, че е достатъчно, не съм на 100% сигурен. Да. Пак казвам, Пламен е по-запознат, защото той изкачвал шипка на ръце, стълбите на шипка. Да. Стълбите на шипка на ръце ги изкачва. Шумен и той е кандидатствал, но мисля, че там не знам точно какво е станало. Да. Той е по-запознат и с него ще кандидатстваме, просто малко го протакахме във времето. Ме е интересно съдията как ще дойде и 12 часа, така ще седи. Сигурно, да, както. Не знам, има доста такива рекорди, които аз не знам как могат да бъдат проследени. Те се сменят, вероятно. Въобще не е един човек. И твърде вероятно е, като има такова видео доказателство, нали? Да. Макар че те пък там могат да има манипулация да... всичко мога да кажа, да. Но ние ще пробваме, ако искат човек, нали, да... ако искат, вие може и да го повторите. Естествено ще го повторим, да. Ние даже мислиме за 24 часа. Да дигате. Ама ще видим живота. За 24 часа, ако ви трябва трети човек, на мен не разчитайте. Кажи, Тони, малко... Извинявай. Не, аз за княгинята искам да питам, че видях снимката, ми стана интересно. Как попадна на теб, как се стигна въобще до това да заработиш? В залата, която работя, аз понеже и на бара работя и тренировки вода от време на време по калистеника, тя видя движенията, които правя. Нали, този тип движения, стойка на ръце, стойка на ръка, различни друг тип движения. И много й хареса и прояви интерес. Аз казах, няма проблем, ще покажа. Направихме няколко общи снимки. И видя, че се отдава, че точно допада. Така и прояви желание да направим няколко съвместни тренировки. Но сега, тъй като мисля, че те живеят в Испания, заминават за Испания, и на есента, живот и здраве ще да подновите. Да, точно така. Ти мислил ли си? Може ли, добра ли е? Да, определено и доста сила има. В смисъл, то се вижда на снимките как изглежда, но въпросът е, че е различно. Има, в смисъл. Специфично е. Визуално изглежда добре, същевременно има и сила, защото, както знаем, България много визуално изглежда добре, но точно така нямат функционална сила. Тук преди известно време покрай ни събития, нали, се завъртяха много нейни снимки в медийното пространство и започна да се коментира формата и ние тогава се чудехме на какво се дължи тази форма, нали? И ето сега виновника застава и обяснява, но аз съм сигурен, че това не става с няколко тренировки. Ти просто си канализирал тук нещата. Така, Тя има основа, нали, и в фитнеса, и в тренировките, собствено тегло. Важна основата. Да. Не си ли мислил, или примерно с нея, ако трябва персонал, защото все пак не е такъв редови обучаващ се, нали? Някаква видео такава тренировка. Мислил съм. Просто много бързо се случиха нещата и аз имах доста ангажименти и просто не можахме да реагираме и да направим цялото това нещо. То стана, тези снимки ни направихме някъде преди, може би, месец. И сега и качих скоро в медийното пространство, нали, естествено с тяхно позволение. Той тяхна беше инициативата до някъде. За това цялото нещо. Нека, тя си е като посланник. Пак добре дошло. Супер готини хора, аз чак не очаквах. Мисъл, с интерес идват, проявяват желание, дори те дойдоха с апарата. Нормално отношение към тебе. Абсолютно нормално отношение, отношение. Аз, Тони, имам един друг мой познат. Тук няколко пъти го споменаваме, Велко Пешев. Знам го, аз го познавам лично. Сигурен съм, защото
в тази специфика вие се знаете, вероятно. Да. Значи той е каскадьор, акробат, нали, той е уникален. Да, много добър. Не мога да го убедя да дойде и това. Не мога да. Не, отказвам и категорично. Да, аз го призовавам да дойде, защото трябва повече да се говори за спорта като цяло в България и повече да се види този тип спорт. Защото първо, че е много по-труден но същевременно изгражда физика и функционалност, която според мен никой друг спорт не изгражда. Така а и визията е много специфична. Да, това не можеш с... Да, в смисъл по-различна не от типичната, примерно културистическа, фитнес визия, която, а по-различна е самото тяло си по различен начин. Знаеш, плуването дава един вид структура, всеки... Точно така, може би при нас краката изостават до някаква степен, но пак си има начини да ги развиваш и краката. В смисъл зависи до човека какво търси като резултати. Да. Сега аз от тези тренировки, между другото пак за Велко тук една скоба да отворя, при известно време му пращам един клип, някакъв, примерно френски състезател, не си спомням какъв, показва една стойка на ръце на ръба на някаква скала, така нещо много специфично и викам, Велко, да те видя. И той вика, това вика съм го правил преди 5 години, ми пращам наистина от преди 5 години един клип, на който застава, беше много готино. Гледал съм, аз си го следа, имаме се приятели, познаваме се лично. Знам. Там в каскадите в НСА сме били заедно там. Аз и твои видео аз съм виждала на ръба на някакви... Права, и аз права. Правя си такива предизвикателства за мене. Да, тия са доста рискови. Рискови са, да. То вече като съвършенстваш до някаква така по-висока степен стойката, няма проблем. Не ме притеснява толкова, въпрос е по-внимателно да подхождаш. Разбира се. Тук има ли нещо общо вече с това, как се казваше, от сградите паркур? Знаеш, и се премятат, целта правят. По принцип трябва да имаш те са взаимно свързани до някаква степен, но същевременно са и различни. Мисля, има много такива атлети, калистеник атлети, дето правят и тип паркур движения, тъй като ги включват в въпросните фристайл състезания. Дали ще са салта и така нататък. Ето тук виждам един кадър, пак тук си на някакъв ръб. Това е тук на Витоша, с гледка към София между два камъка. И тук няма нито притреперваш, нито нищо. Внимателно качваш контролирано, за да балансираш. Защото Стефан като го прави внимава, защото... Внимателно, задължително и да внимават малките деца, да не правят такива неща. Аз лично това ги да не се подлъгват. В смисъл, трябва да имаш опит в това нещо, за да... Това е част от твоя тренировка тук демонстрация. Това е старо видео преди, може би 7-8 години. Тогава наблягах на набиранията на една ръка. Това са 13 набирания на лява и 13 набирания на дясна ръка. Това ми е рекорда, който съм правил и доста впечатляващо дори за мен в момента. Няма как да направя такова нещо. В момента не можеш. Малко по-лек. Не, в смисъл мога, но такава бройка няма как да направя. Тук съм примерно 10 кг по-лек и наблягах основно на набиранията на една ръка. Много ми вървяха наистина. Това какво е? Силна ръка, техника? Смисъл. Основно е сила. Основно е сила. Да, точно така. Сила в ръката, в рамото. И практика доста. Аз като цяло дърпащите движения, това са набирания и така нататък, ми върват повече и аз сравнително с лекота прогресирах в тези набирания. Но това Тони не се учи, нали? Това трябва да... Или това можеш... е практика, смисъл всичко се почва от нулата, от едно набиране на две ръце до примерно 20-30 набирания на две ръце и постепенно вече на една ръка, ако има желание. Тоест искаш да кажеш, че всеки трениращ може да направи по няколко. Абсолютно всеки трениращ може да знае методиката и да внимава за травми, да загрява добре. А ти в столична зала ли преподаваш? В столична зала, в столична зала. Не е лошо да направя някаква тренировка, че нещо така... Столична зала, на улицата също на смисъл на лостове, на площадки и така нататък. Сега лятото, като е по-топло. Уреди, успоредки разни. Хълки. Тук това какво е някъде... тук подхождаш за... Не, това е в Трънско, пак тук с гледката права. Това да не е Руй. Близко е. Екопатека, мисля, че беше една от екопатеките в Трънско, не мога да се сетя точно как се каже в момента. До ждрелото на река Ерма, мисля, че беше. Аз го познавам там района доста. Това е пролета, беше страхотна гледка, хванахме облачета. Уникално. Тук е високо. Разкажи малко за обиколката на Витоша. Обиколката на Витоша... Това Витоша 100 ли? Витоша 100, да. 2022 реших да се запиша, като тогава нямах никаква подготовка. Единствената подготовка е, че хода, примерно 2-3 години ходих. 2-3 години ходих по планини. Преходи. Като турист. Точно така, като турист. И си мисля, че така ще успея да изкарам Витоша 100.
адекватно. Да. Всъщност беше нищо общо. Уникална мъка. Да. На воля го изкарах, като след 70-80 километър имах вече възпаление тук с кожилия на глезена и просто на воля, защото пред себе си, нали, бях обещал пред хората и исках да го изкарам и го завърших за 21 часа с страшни мъки. Това като време аз не мога да си представя. По принцип контролното време е 20 часа, т.е. аз излизам от контролното време и следователно никъде ме няма в класация. В класацията си назад, да. Точно така. Не, то ме няма няма значение. Да, ти не си на състезание. И си казах, никога повече няма да направя такова нещо. Обаче, два дена след това, просто вече мислих как ще си подобря времето следващата година и просто самата емоция, самото изживяване е наистина уникално. Не мога да се сравни с нищо. И следващата година, след доста стабилна подготовка и доста бягане, се впуснах и го завърших за 12 часа. Пак имаше мъка, но просто нищо общо. За 12 часа? То наполовина от предишното? Наполовина, да. Наполовина, доста така сериозна подготовка обаче направих. Тук вече си се явил на състезание. Да, беше си бягане. Естествено, пак последните 20 км пак си беше страдание, но нищо общо с това, което беше, нали, предната година. Нали. Да. И така, да. Тая година той има с колела. То сега мина преди 2-3 дена беше, аз пейсвах едни познати. Пейс значи, нали, сапорт, помагах им на последните 20 км, бягах с тях. Точно така, да, последните 20 км. Ама не съм се пускал, тъй като сега една идея бягането ми е по-малко в сравнение, точно сравнение, примерно с силовите елементи и силата. Знаеш ли, аз всякато време, за съжаление, не мога да кажа в момента, но една дама, един шеф готвач, Виолета Стоянова, която няколко пъти кана, но все не можем да се оцелим така да присъства тук. Тя участва. Тя е такъв любител маратонец. Да. Едва ли се е представила там на почната стълбица, нали? Да. Но проследих как е описала целият процес, заснела е, то по-тъмно се тръгва. По-тъмно, 12 часа. Да, пък спираш, пък така, пък кога ядеш, пък до туалетна, така, нали? Сложно е много, процесът е много сложен. И храната е много сложно нещо, особено на това. Тя пак с някакви тубички такива. Точно така, да. Аз това приложих и в 12-часовото набиране и кофи събитие, което направихме. От бягането приложих елементите на хранене, да. И се оказа... Точно. Да, точно се оказа, да. Браво. Много хора ли участват в Витоша 100 ли? Да. Ами над 2000 човека. И колко завършват ли? Да. Говоря сумарно колоездачи и бегачи. Да. Но бегачи доста имат DNF. DNF значи, че не е финиширал. Че са се отказали. Има и доста, нали, отказали се. Ама независимо от това, добре, че опитват. Абсолютно не. Това е уникално предизвикателство. За духа и за тялото е уникално. Аз, например, няма да го завърша със сигурност. И то без подготовка, без... Не, то наистина ще е така дай да го завършим, ако трябва за 30 часа. Да. Интересно, тук Вили беше дала някои съвети, защото ти го носиш на гръб това нещо. Хем да са малко неща, хем да са точните неща. Студено ти е, топло ти е, жаден си. То имаш през 10 км пунктове, така че не е нужно да взимаш супер много неща с себе си. Тя е една бегаческа раница малка. Ако стигна до 10 км. То на тия пунктове какво имаш? Нещо вода? Вода, хапване. Плодче нещо сигурно. Да, магнези. Доста неща има, доста неща. Тя беше, спомням си, че беше отбелязала втори чифт чорапи задължително и май и обувки беше сменила. Възможно Едните бяха... Зависи какви времена гониш. Бързите бегачи, те даже дори през пунктовете не спират. Имат си сапорт от хора, гонат темпо, само им подават води, гелчета и така нататък и продължават. Ама това вече за най-бързите. Така като цяло духа какъв е, нали, то не е като съревнование, по-скоро помагаш на това до тебе. Естествено, да. Аз със сигурност си помагате, да. Готино, нека уникално е, да. На всеки го препоръчвам. Какво сега предизвикателство ти предстои? Сега... Може би сега сега ще правим, аз забравих, В събота тръгваме с колела от София до морето в рамките на 4-5 дена. То е организирано в YouTube. Едно момче го организира. Но така непознати хора събирате и тръгвате? Да, 50 човека, нали, с организатор. Аз по принцип не съм колоездач, но сега ще се впусна в това нещо. Ти обичаш така, не си бегач, ще Витоша 100, не си колоездач. Но смятам, че бягането до някаква степен би ми помогнало в това нещо. В колоезденето? Да. Бягането, чувал съм, че бягането помага в колоезденето, а колоезденето не помага в бягането. Обратното нещо. Аз мога да се запиша и аз с колоезденето. Ти с колело идваш на работа, може да се запишеш. Според мен, Тони, в такъв голям преход седалката ще е проблем. Как да го наречем? Това протриване. Точно, да.
Кръста, то може и кръста да те боли много. Сигурно. С седалката мен точно това най-ме притеснява. Ще видим, ще взема някакви. Ще виж, после ще ни кажеш. Да, после ще споделя. Добре, тук каква е целта? Отивате, там правите някаква обиколка и се връщате за време или как? Не. В рамките на 4-5 дена то си е организирано. Предполагам, ще има новобранци като мен, дето не са активни колездачи. Оставаме на морето. Това ни е идеята. Ние да останем няколко дена на морето и после евентуално с влак да се прибереме. Ама то 50 човека, то трябва да имате авангард кола, нещо, нали така? Сигурно, едва ли така ще? Нямам идея как точно ще. А то къде е? По магистрала или не се знае още? По магистрала по принцип не можем. По такива междуселски пътища, може би под-балкански, не знам. Разчитаме на... Ще е много интересно. То ще е пек, пък дъжд, пък предполагам, ще тръгваме рано. Хубави емоции. Да, точно. Ти направо живееш като... Ти живееш така на адреналина. Адреналин, да, аз обичам. Знаете ли, имаше едно, то беше преди много години за минаване на Стара планина, на цялата Стара планина. Това от 2 години се готва да го правя. Това е едно уникално. Но то не е пак състезание или тичане, а просто е преход. Да, но е преход. Да спомена тук, Божидар Антонов държи рекорда на Коме Мине 4 дена и 8 часа, като иска да подобри собствения си рекорд и да падне твърде бързо 4 Твърде бързо. Иска под 4 дена да падне. Уникален човек. А той продължава и сега да се състезава? Продължава се. Не, всяка година си го прави с идеята да се предизвика себе си и да се надмогне, да си подобри собствения рекорд. Да. Трябва да го поканим и него. Задължително. Трябва да ни, ако имаш контакт, ще ни свържиш. Имам, да. Готино е така такива хора да ги показваме, защото сега ние популярни телевизионни лица, едни и същи неща казани, няма такива хора, които как да разберем и с такива постижения, просто страхотно. Тия неща трябва да се изтъкват. Тони, стискаме палци. Благодаря ви много. И ние ти благодарим, страхотен си. Да, с всичко, с което се захванеш, успех ти желая. Благодаря много. А ние пък утре точно в 10 това като го ще кажеш, потренираме малко. Аз ще дойда с колелото, защото вече направо... Аз как да дойда? На ръце няма да мога. Опитайте. Мога да не дойда утре, ако е само Даниела, да знаете, че... Той на ръце идва. Чао.